Хора, намерих перфектната линшо напитка. Такова чудо виждали ли сте? Има още два вкуса. Те са чисто нови за българския пазар и даже мисля, че ще съм първият човек, който ги пробва. И трите са с някакви много нестандартни такива вкусове и ми е много интересно да ги пробва. Така че на здраве. Това синьото е с вкусна дъвка. Човек. С такива флейвърс по принцип очаквам вкуса да е много по-фабричен, но това е мега свежо, човек. Номер 2 имаме маршмелоу. Това е още по-яко, човек! What the fuck? Последният вкус, който имаме е Cotton Candy, захарен памук. Аз вече съм сигурна, че и този ще е страхотен. Този ми е любимия, човек. Съвсем искрено мога да кажа, че тези са 10 пъти по-вкусни, отколкото очаквах. В момента започват да ги зареждат по магазините, така че ако ги видите някъде, купувай мила. А пък ако не успеете да ги намерите, какъв линшо ще се погрижи за вас. В Инстаграм в момента тече giveaway, от който може да спечелите цял стек с такива. Единственото нещо, което трябва да направите е да измислите имена на тези момиченца тук. Червената лейди аз бих я кръстила Майя. Синята лейди бих я кръстила Саша. Лавичката бих я кръстила Кики. Пишете в коментарите как вие бихте кръстили тези три мацки и не пропускайте да се включите в моят giveaway в Инстаграм за шанса да спечелите цял един стек. Сега ви предупреждавам, ще ме виждате с тези навсякъде.